Кои са гребенците и какво знаем за тях? Нека да оставим това на видните наши етнолози, етнографи. Посетили Добруджа и гребенските села преди повече от 100 години и са оставили ценната информация за гребенци съхраняване. Банф етнографски книги и публикации. Самото наименование гребенци им е дадено от скитащи се бежански маси от провадийските съртове, арнаутите от Кара Арнаут, Разградско, Балканджи и други, когато идват поетапно на групи да се заселват в плодородна Добруджа и заварват местното население, виждайки украшенията по главите на жените, наподобяващо гребен. Другото наименование на гребенци е елийци, с което и те самите се наричали. Гребенът като атрибут изчезва от украшенията на жените още след 1880 година, както и плитките на косите на деца и мъже, които заплитали косите си в една плитка зад главата. Друг отличителен белег бил и белодръчното им облекло, за което били наричани и бели българи. Но наименованието гребенци остава и додълго не искат да се сватосват с новодошлите заселници в Добруджа, нито път да си имат вземане и даване с тях. Най-подробно описание за живота и бита на гребенци са ни оставили Рашко Блъсков и неговият син Илия Блъсков, които са учителствували в голямото гребенско село Калипетрово през Турско. Пламенният родолюбец Рашко Блъсков извършва истинска апостолска дейност по националното пробуждане на родолюбивото население в североизточна България. През 1850 година Рашко Блъсков е нает за черковен певец и учител в Калипетрово, в което тогава съжителстват в отделни махали гребенци и новодошло население от съртовете, главно от района на село Черковна, Провадийско. Ето неговото кратко описание на селото, в което пристига. Село Калипетрово в това време броеше 250 къщи чисти българи. Имаше една отделна махала, наречена Гребенска. Гребенците, мога да кажа, стояха много по-горе по обичаите си, по чисто българските си думи, по облеклото си от другите си едноселци. Гребенците наричаха бели българи за разлика от другите, които наричаха черни българи или шиковци. Илия Блъсков, син на споменатия Рашко Блъсков, който, следвайки баща си в Калипетрово, а и в последствие и той самият като учител в Силистренско, има възможност да опознае по-отблизо местното население, което привлича вниманието му със своята различност. Впечатленията се описва в очерка Гребенци, публикуван в едно от първите издавани от него списания. Тук той не споменава бели българи, но говори за това, че гребенците наричат новодошлите си съселени шиковци черни българи, без да обяснява причината. На Илия Блъсков дължим и една публикувана илюстрация на гребенски носии, на младоженец и невяста, каквито са се носили все още по негово време. Тя е направена по молба на Блъсков. Със съдействието на свещеника в Калипетрово, отец Христо Черковналиев. От тази рисунка се вижда, че мъжкото облекло е с темен цвят. Кълпакът е висок, черен, доколкото може да се съди от изображението, сплескан странично. И младоженеца, и невестата на снимката са представени с дълги тесни колани с метални плочки по тях, увити 3-4 пъти на кръста, така че скриват почти напълно пояса. Женският костюм е без пафти, с широка тъкана престилка, която покрива тялото отпред и отстрани, а страничните й краища се намират в задната му половина. И мъжката, и женската риза с широки нашити ръкави, стегнати накидките с тесен везан маншет. Дългите поли на женската риза са без везба, но зигзагообразният им завършек подсказва за финна бяла плетена или шита дантела. И двамата младоженци са с меки обувки с леко извит нагоре връх. Особено впечатляваща е, както я нарича автора, короната с гребенът на младоженката.
Точно гребенът е причината за наименованието на местните хора и го описва последния начин. Той твърде прилича като гребена на петлите. Този гребен е сплескан облечен с червено сукно. Под короната на този гребен прибират и натъкват всичката си косата и затегнато, щото изотзад, по голата им шия могат да се прочетат повдигнатите пъпчици от косъмът. Косата, гребенът и короната се поддържат с топчести игли. На една глава има до 100 такива игли. От двете страни на короната, по душите им, както и пазвата им, висят дълги нанизи от пари едри, дребни, вехти, нови, жълти, бели. Такъв гребен, такъв наниз носят само младите булки, до да са скоро оженени. За автор на рисунката се смята, че е на Феликс Каниц, който е посещавал и Силистра в своите изследвания на Балканите и е оставил много ценни илюстрации от него време.